Хора, това е първият клип на Моден Страйк, и пак сме с Калян и ще играем. Съжалявам, но поредицата за Майнкрафт, Експлозия и Майнкрафт Чакайте малко, се отложиха. Влязах в Моден Страйк и здравейте, хора! Това е най-якия видео на света, защото играем Моден Страйк. Чакай. Заглуши това, защото май ще обгазявам. Хора, ако сте го чули, трите го. И влизаме... И да, хора, започваме на 3. Едно, две, три. Не. Не. Супер, поне моето е по-яко. И хора, сега той ще даде... Нека после ще ми дадеш ли... Кол? Кол, после ще ми дадеш ли да играя? Да играя от твой телефон? Да. Хубаво, кол. Аз ще да играя, що ме това. Както знаете, той играе Моден Страйк на таблет. Таблет. Може да не знае това, брат. Иде, ти. Еби майката. Къде е то слава? Нищо бомбички. И кой е гъната? Кой е гъната? Чакай да отида да спасавам аз. Късче, един го. Убих му. Не са плечката шибна. Чакай, дай напред, дай. Кой ще ви ти била? Да. Късче. Бомби! Убиха ма! Ари, идвай. Не сега, бе, после. Когато и после, бе. Когато стане клипа на 5 минути. Мале, Играем Моден Страйк от днеска, хора, за това съм малко слаб. Много преди как при мен ме кефи. Не, брат, не те шубаво. Стига. Какво става тук? Играхме една игра, където се казва Block City Wars. Wars и тя е много тъпа. Нищо подобно на GTA Minecraft. Ако ви харесва и стиглете, просто влезте в Google Play и напишете. Моден Страйк! Не. Ясно ли, хора? Block City Wars. Оп. Какво соп беше? Ти дай ми на соп. Но и тъп, то гледа как бяга, че бяга като някаква маймуна. Брат, толкова е бъгнат. Какво? Някакъв бъгнат има тук. Какво стана, бе? Бъгна ми с всичко. Аз влизам и аз. Арте може да се срещнем наистина този път на 3 чуля. Да. Моя команда ще моето е точно. 1, половин секунда, 3, половин секунда. Версиите не са едни и същи. Ей. Да, ме не чуем, да влезем по едно също време, нали знам? Може да влезем в един същи. Нищо. Още ми зарежда човек. И на мен. Сигурно търси. Твоята каква е? 1.14, моята е 1.14 пак. Защото... брат, знаеш ли зарежда толкова време, защото таблетки са един до друг. Винаги, нали помниш на Майнкрафта, когато преди не снимах клипове, как те ставаш? Са един като друг телефоните. Брати, човек. Я ти излеза за влязай тук. Не мога да зареждаме. Брат. Аз ще изляза тогава. Влизай. И сега влизам. Пак влизам. Зареждам. Мен му спусна. Ей така. Ари, на 3. 1. Аз беше го натиснал. Бързо, че ми запесна. Е на теб ли?
Да, ще просто ме киснало. Цъкна. Чакай. Цъкай, цъкай! Намери ми за песна, намери ми за песна. Ари, зареди! Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Тук ти ме пуснал, давай! Абе! Не ми тръгва! Я опитай пак да влезеш. Оле, хора, нещо става, брат. Не знам, нещо става. Пиши, ти. Виж какво пише. Нямаш интернет. Точно. Какъв важно ли интернет? Да, пълен. Но мене пък се знае с нея. Еми пълен човек, не знам, що пи. Пълен интернет пък. Кой на мен те? Много тъп свят, бе. Гледам се. И както знаете, Логан ще е голям геймър в това. Кой е Логан ще? Да, бе, Логан. И? Кой откъде е голям геймър? Голям геймър в това Морен Страйк. Как се пише Логан ще да бъде? А? Как се пише Логан ще да играем някой ден? Той как се пише, че забравих. Терминатор. Не. Терминатор ще му дам аз на него един терминатор, какъвто и бил Логана. Ох, не, че го гледа клипа. Логан, нали ги бил? Не, ти си пък много кокалест. Как се изпърдя. Виж, за втори път не се случва. Нали знаеш, че Логан се е абонирал за мен? Да ги гледала. Але, утре пак идем само с един удар, човек. Да, сигурно със снайпер. Със снайпер. Изобщо не знаеш какво значи снайпер. Не да те гледаш. Снайпер струва тук 5000 и нещо. Къде ходиш да търсиш, там няма никой. Къде ходва Логанче? И Логан, ако гледаш този клип, направо ти казвам, обирай си крушите и се махай. Къде че да му казваш, той е много по-голям от теб. Отлично мъквай. Логан е на колко си години? Той е на 10. Оле, Логан е. Тренираш ли борба, Логан? Чеба Логан, тренираш ли борба? Убиха ли ме просто? Да, как е? Тези хора са трима човек. Трима са били, пък са няма никой в коридора. Кой ще ме гърмива, кой ще ме гърмива, кой ще ме гърмива? Някой се гърми отдолу. Бе, брат, просто изчезвай, бе. На мен ли, бе? Не, тук бих двама. Давал хил. Хоста хил. Майко. Хаги, брат. Искай да вървиш по-бързо, човек. Ти искаш ли? Това вървиш бързо, бе. Ма, брат, ти си клекнал за той. Да. Ой, 9% батерия, как да се зареждам той ще... Ари да изграя една игра на твоя телефон си на моя таблет. Искаш ли? Ари? Не. Кога? Да ми се тук зарядното. Не става, трябваше там до компа да си го зареждам. Добре? Оле, човек. Има някой във влака, сега ако тръгни. Аз искам да играя една игра с зомбита, много е яка. Дота 2. Аз пак Дота 2 не са зомбита. Една игра с зомбита и ги убиваш и е много яка да дойдеш в един влак. Чакай. Да, The Forest. Почти като The Forest. The Forest пак може да пътува. За трети път ми се случва, ще сега отивам до туалетната. Боб ли си, Що пърдиш те? Ти да знам. Като перот.
Аре, то ми даде сребърен медал. Да, бе. Бах ти, че то ма гръмна с снайпер за два удара и машина. Еми ти какво искаш, бе? Той ще бъде в главата. Снайпер. Не убилта в кръка. И какво? С снайпер е пак. И ти сигурно си бил на много малко. Оле, биш. Логан! 5-2-2. Какво стана, бе? Трябва да влизам. Пак ми е такова да влизам. И да, хора, надявам се всичко да е в този клип. Ако е така, абонирайте за мен. И за такава да е. И сте нещо клипове. Абонирайте за мен и чао. Чао, хора. Ще се видим в следващия. Следващия клип. Логан, чай! До тогава. Логан. Присчо! Или забравя.